Част от Шумен ще остане без вода временно днес. Причината – включване към градската мрежа на новоизградени водопроводи. От ВиК дружеството заявиха, че водата ще бъде спряна по места от 14 часа днес. Включване на новоизградени водопроводи в Шумен по проект по оперативна програма «Околна среда» ще е както следва. Връзка на нов водопровод със съществуващ такъв на кръговото кръстовище на улица Владайско въстание и връзка на нов водопровод със съществуваща помпена станция Подем отново на улица Владайско въстание. По време на изпълнение на строително-монтажните дейности ще има нарушено водоподаване след 14 часа към висока и най-висока водоснабдителна зона на града, включваща районите около пожарната, педагогическият факултет на Шуменският университет, болницата, квартал Боян Българанов и квартал Гривица. От ВиК не посочват точен час за възстановяване на водоподаването, като уточняват, че това ще стане след приключване на строително-монтажните дейности. Започна пренареждането на паветата по компрометираната част на наскоро ремонтираната улица Любен Каравелов в Шумен. Паважната настилка беше пренаредена през есента на миналата година като част от проекта за рехабилитация на уличната мрежа, но само няколко месеца по-късно в участъка между улиците Васил Друмев и Московска се забелязаха проблеми. Паветата на места пропадаха и се образуваха коловози, което доведе до ремонт на ремонта, който се извършва по силата на гаранционните условия на фирмата изпълнител. Сега паветата се пренареждат с по-стабилна основа. За пореден път шуменската полиция залови пиян шофьор. Проверката била извършена около минути след 4 часа тази сутрин на булевард Симеон Велики в Шумен. Екип на пътна полиция спрял водач на лек автомобил. Зад волана бил 34-годишен мъж от село Капитан Петко. Тестван бил за шофиране след употреба на алкохол. Отчетени са 2,08 промила в издишения въздух. Отказал да даде кръвна проба. Задържан бил за срок до 24 часа в полицейското управление в Шумен. Автомобилът е иззет с протокол за доброволно предаване. За извършено престъпление е образувано бързо производство. Поради извършване на неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия, на 15 февруари до 18 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в град Плиска. До 16 часа без ток ще бъдат в района около новия екарисаж Шумен, подстанция напояване 1, подстанция напояване 2, трафопост Лузята и вилната зона в тази част. Временни смущения в електрозахранването са възможни в селата Васил Друмев, Илия Блъсково, село Овчарово, Благоево, село Костена река, село Кладен и село Друмево.